Хай, гайс, искам да ви покажа днес какво си купих и отдем. И вчера какво си купих и днес какво си купих. Днеска си взех само 4 неща, защото вчера си взех много и то много неща. 4. Вчера си взех повече. 4 неща. Вчера не си взех 4. Как? Това, 2, 3, 4. Колко са, бе? Не, това ти е от друг път. Да. Това също е друг път. Това също е. Да. И това? И това вчера беше. Бе. Добре, 5 неща. Така че... Пак не е много. Хора, вижте аз какво си взех. Вау. Вижте. Това са най-добрите продукти за коса. Това е балсам, а това е шампуан. Да. Много се радвам, че си ги взех. И хора, буквално почти всичко ми е в лилаво или розово, такива неща. Да. Лилаво и розово искам да кажа. Така, това ми беше един стар гланц, който беше много по... Стига си хватила, бе! Харесва го. Малко ме бавят космите. Космите на гланца. Виж? Пера? Да, ма не е на гланца точно. Да, да. И това много ме кефи. Хора, вижте. Значи, чакай, може ли аз да го кажа? Взех си и това. Нали, и други двете неща. База за грим си взех. И аз си взех една, ама... Не база за грим. Не е база за грим, ама... Сетинг спрей. Сетинг спрей, да. Вижте. Тя сега ще ви го покаже и ще ви каже за какво се използва и какво се прави и какво се гръмва. Ти па сега си крещял като крава, бе. Чухте ли го? И последното нещо. Вижте, хора, взех си и такива мини неща. Аз си взех пудра и за пудра, нали, такова. Защото нямам такова за пудра. Аз имам. Хора, ще се върна след малко, защото като гледам май... Трябва да го отварям. Ще се върне, значи ще се върне след малко, даже може би във втора част, защото не ни остава много време. Защото трябва да отвори пудрата, това да държи. Това трябва да отворим. Това се е отворено. Да. Не точно. Напротив. Това е в опаковка. Не бе, говоря за това. Аз показах това. Да, това. И да, ще направя втора част. Да.